Здравейте! Представям ви комбинирана пералня с сушилния привлек, като капацитета на пране е 8 кг, а капацитетът на сушене е 6 кг. Класна енергийна ефективност при пране Б. Пералнята е с инверторен мотор, скорост на центрофугиране от 1400 оборота в минута, има снабдена с многократна защита от вода, разполага с функцията Push and Go. Това означава, че задържате бутона Push and Go за 2 секунди и програмата стартира с температура на пране от 30 градуса, която е идеална за памук и синтетика. Нивото на шум при центрофугиране е 75 дБ. Размерите на уреда са височина 85 см, широчина 60 см и дълбочина 54 см. Още налични моделчета, комбинирани перални с сушилни, може да разгледате на нашия сайт продай.store, на TikTok канала ни, Facebook страницата ни или да се свържете с нас на посочените телефони. До скоро!